това, защо в една страна като нашата толкова малко хора, когато се стигне до момента, в който трябва да се вземе някакво решение, искат да участват в вземането на решение. Не мога да си обясня защо 35% или даже по-малко не желаят да участват в това решение. И скоро разказах една история, че поради естеството на моята работа се срещам с разни хора, също с политици от време на време. Си спомням едно събитие, при което бившата канцлерка Ангела Меркел, която, разбира се, може, всеки има се мисли и така, може да критикува нейното управление, 16 години, така 4 мандата и така нататък, но все пак тя е една умна жена. И я попитах на какво се дължи според нея това изместване на тогава, беше много актуален проблема, знаете, че аз живея в Германия, така, но там така, изместването надясно в обществото и така голямата напредването на крайно десните партии в парламента и така нататък. И тя каза едно изречение, което мене до ден днес ме занимава. Благоденствието поражда апатия. И аз си казах, това ако го прехвърлим към нашето общество, ние в едно благоденстващо общество ли живеем, че си позволяваме лукса да бъдем толкова апатични? Не знам, нямам отговор. Излиза, че е така. И понеже стана дума за този мехур, в който първия водещия на това събитие спомена. Да, ние живеем в един мехур, а повечето от нас, които сме тук, дори аз няма нужда да ви убеждавам за кого да гласувате, аз знам, че всички вие ще гласувате следващата неделя. И ние малко би прилича на такова едно събитие, в което ние взаимно идваме да се поздравим и да си кажем колко сме всъщност на правилната страна. Но е важно това, което ние си го мислим, да го прехвърляме и нататък. Тоест, всеки един от нас, който седи тук, нека да се опита да разпространи или как да кажа, да убеди хора, които дори, с които може би няма нищо общо и нищо няма да го свързва повече в живота му, но да си отвори очите, да се вслуша. И може да спечели още един или двама на нашата страна, да я наречем така. Нали? И затова много ще се радвам, ако на следващата неделя, освен всички нас, поне двойно или тройно повече, успеем да се съберем около урните, стане може би 40%. Сега, ако се наложи да има следващи избори, няма да е лошо. При всеки следващ избор ще се увеличаваме за няколко процента. Това, всеки няколко месеца избори, това създава... Това като при репетициите в театъра, човек се научава. И накрая се получава една премиера. И на тази премиера излизат едни хора, цели екип, покланя се и казва благодаря, имахме успех. Това е. Всичко хубаво.